хора, аз съм Shadow BG и днес ще играем хит. Хит, така. Малко шантаво заглавие, но мисля, че беше. Само мисля, че беше нова игра. От Google Play. Безплатно. Та на второ ниво съм, няма какво да се види. И докато ви са тегли играта, като включите играта, пак трябва да теглите, да се тегли. Има нещо като комикс, който се сменя страницата от само себе си. Друго не знам толкова за играта, защото я игра вече от 2 дена. Но има гигантска и хубава графика, но ако забележиш, че в долния ляв ъгъл има думата Unreal Engine. Unreal Engine беше също и при Mortal Kombat X. Също. Ето, имате идея или награда. Добре. И сега вижте аз какво съм. Аз съм един гигантски железен човек. И много ми хареса. И за това го взех. И, значи съм и на второ. Ще гледам на трето. Но причина на Таячи Панда. Проектата на Таячи Панда ще започвам пак. Но следващия месец. Защото сега искам да започна проекта на хит. Преди тази игра. Горе вляво мога да видите. Горе ляво. Ето. Чакайте да видя има ли звук. Уп, много силно. Напишете в коментарите, ако искате да направя някакви шантави къщички в Майнкрафт. Дали ще ви хареса тази поредица да измислям някакви проекти и да ги строя и да ви ги слагам и да давате оценка от 1 до 10. Само напишете в коментарите. Това е само едно предположение. Питам само. Ако искате, да напишете в коментарите, може да го направиш или от този род. Да, но аз чувам това, защото от тук чувам, че слушалките ми бучи яко. Ще го намаля още веднъж. О, леко лагна. Също, ако не сте видели, тук в средата има едно Outplay, да се играе автоматично. Но на мен не ми се играе автоматично. Искам по-добре да се играе така. Какъв той, бе. Сега ще умреш. И когато винаги убиете боса, ви извибрира. Само когато спечелите тук, краката ви се бъгват земята и мечат леко, ама трябва да го засенчва. Каска и бутуш. Защото мисля, че този гигантски хубав костюм ще го направя. Имаше един с 2 меча. Видях го. По 4 лево. Така. И едно такова. Има доста хубава графика. Играта. И много ми харесва. Друго има ли да казвам? Не. Така, бум. Тези вълци дори не ме плашат. Сега ще ги перби. Татаратентен. Защо имам пъзин насред моста? Интересно. С тях, които ги избутах по стълбите. Айде, и ти си натам. Това се хвали от моста.
и дойде при мене, пред водата. А вие па на къде сте тръгнали с тия копия, бе? Гледайте, че ви прибивам с по 3 удара. Поръчата на Майнкрафт ще се завърне много скоро. Също и за Майнкрафт да говоря, че в момента още снимам на Майнкрафт, но мултиплеер. Също този Livebot сервер LBCG вече излезе за компютър сервера. Значи сервера става за версиите от 1.8 до 1.10. Серверът става, значи IP-то на сервер е pc.lbcg.net и е само за версиите 1.8 до 1.10. До най-новата и до 1.8. От 1.8 до 1.10. Държа да съм ви помогнал, ако мислите да си търсите сервер за компютъра на Майнкрафт, има вече. Ако го казах вече, ще го сложа и в описанието, ако не сте разбрали, ще го напиша. Вижте, за всяко ниво вдигате сигурно левел. Или просто си смятам. И малко не мога да се организирам още, ще ми е нова игра. И тотално забравих, когато ме обучаваха тук в играта. Къде трябваше да натисна... да, сетих се. Сега памяки. Скилове. Тук па няма точки. Skills. Въобще за нещо имам ли пасив? Така, явно не е това. Чакай бе, това нали са... Но съм тъп. Това са скилове, чакай бе. Какво това? Skills. Не искам скилове. Кюта. Ето какво. Бутушки имаме. Оу. Чакайте. Доста яка музичка, но... Че искам да ви казвам чао хора. Това друго няма какво да ви казвам за играта. Това бяха ShadowBG2 и чао. Ще сложа сервера в описанието.